Добре дошли в нещо видео, където ще играем Clash of Clans. Това видео го снимам за трети път, защото нещо не се получава. Но вие, ако искате да подкрепите каналът ми, може да се абонирате и да лайкнете. Да започваме вече. Така, нямаме, както виждате, отбор. Затова правим такъв отбор, се надявам да е приличен. И така. И по-междуто, докато чакаме, да ви кажа, че това видео ще бъде доста по-кратко от нормалните, защото в Clash of Clans наистина няма чак толкова какво да се играе, пък и по други причини с CM картата, но се надявам да ви хареса и ако искате да играя по-големи игри, абонирайте се за канала, защото при 1000 абонати ще почна да качвам тук видеа с Fortnite, Rocket League, Fall Guys, Minecraft, GTA, FIFA и като цяло доста такива известни игри. Но ако искате да не се абонирате, правите напук, просто отидете в PlayStation TV и гледайте стримовете. Наистина се получават някога доста интересни неща. И цяло това е. Сега да започваме битката. Почваме сега. Мисля, че армията ми е прилична. Но реално този път мисля, не е така. Хоп, хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Добре, готови сме и мисля, че пак ще загубя. Не, човек, защо? Защо винаги губя? Защо? Добре, явно ще трябва да правим един гол след това. Но сега ще правим така. Тоест, мисля, че ще имаме още доста време за войниците, така че да. Оказало се, че тези диаманти 30 съм ги дал. Но вижте. Ще играме, ще бъдем срещу ето този печага. Тъй като гледам не е от най-добрите. Няма много уръдия. Особено е много лесно. Интересна истината. Но да. Clash of Clans. Както и да е. Мисля, че ще вземем цялото. Продължаваме с битката. То равно остава 2 минути. Но да. 100%, първата ми 100% битка е тук. Нямам нищо при профилът ми, но при този джуджак имаме нещо, но не знам какво. Така, значи тези ревърни не знам как да ги взема. Stone Space. Това Stone Space какво е?
Армикам, Spell Factory. Пишете в коментарите да ми помогнете, защото наистина не знам какво е това Stone Space като цяло за играта. Spell Tower, Stone Spell, няма такова. Нищо както е. Фак, доста слаба армия имаме. Но това не мисля, че е от значение. И така, хайде да започваме. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп. И всички измират на секундата, защото са ебати трагичните играчи. И просто нямам коментар за тях, за тяхното представяне. Но ме кефи как по един фалшив начин великаните бият. Такова не съм про на Clash of Clans. И така хора, благодаря, че бях на нещо видео. И това е един код за една много готина арена, в която играя аз. И дори доста известни и популярни ютубъри, които може би познавате, мои приятели играеме, така че играйте, ако искате ви в тази арена. И благодаря, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!